бързи и яростни ромски каруци. На това кръстовище в Асеновград полицейски автопатрул прави опит да прекрати скандал между група роми, участващи в надбягване с каруци в петък вечерта. Състезателите от гонката били видимо пияни. Да видиш как ударе така бе. Виж го цубай сега. И веднага почнаха да чупат. И само очите виждам. Маленко, не само очите видяла тази близка на потърпевши. И само очите виждам. Лягай, така, взимай. Това нещо така на главата на жена му. Без да нищо това момче, да иде това бой. Леко детето! Не се шака, Геро! Малкото буквално е закърмено с актьорската професия. Виж какви изразителни физиономии. Абе, важното е, че добихме представа как изглежда новия филм "Бързи и яростни" Асеновград. Бързи и яростни Асеновград. Пригответе каруцата.